Здравейте! В момента се намираме на строителната площадка на най-новият проект на строително-инвестиционната компания Хидроизомат. Зад мен е жилищен комплекс Лозен, който се намира в подножието на Лозенска планина само на 15 минути от София. Съчетава в себе си простор, спокойствие, тишина и модерен начин на живот. Хидроизомат в лицето на Лозен Хом създава пространство, в което всяко семейство ще открие своят мечтан дом, с функционални и светли жилища, зелени площи за игри и отдих, както и специални зони за семейен комфорт. Близостта до природата, сигурността на района и възможността за качествено време на открито са част от визията на Хидроизомат за хармоничен живот, близо до града, но и до природата. Лозен Хом предлага двустайни, тристайни, четиристайни апартаменти, гъвкава схема на плащане, 30% при подписване на предварителен договор и 70% при акт 16. За повече информация посетете zimoti.com.